работа и обясняваш, нали, на китайския масаж. Здравейте, казвам се Жоро. Занимавам се с кинезитерапия и източна медицина. И сега ще ви покажа накратко как се прави китайски лечебен масаж на гърба. Прилагаме го най-често, когато хората имат болкови симптоми и като цяло проблеми в опорно-двигателния апарат. Чрез този масаж ние целим да стимулираме потока на енергията в тялото, както е според източната медицина. И по този начин възстановяваме опорно-двигателния апарат. Така, като кратичко, добре, още нещо какво да обясня? Да, кажи, кои точки третираш? Обикновено се третират точки около мястото на или зоната, която е проблемна. За всяка определена зона имаме рецепти, които се прилагат и действат противоболково, а също и подобряват движението в ставите, циркулацията на кръвта и лимфата. А съответно се отделят и химични вещества, които обезболяват по естествен начин, без медикаменти и хапчета. Това е една така китайска техника, която може да познаете, че масажа има източен тип. Тази техника не я използват при класическия масаж. Много интересно. Аз понеже не съм го гледала. В момента работим по канал Пикочен мехур, който минава от двете страни на гръбначния стълб и често се третират точки от него, когато гръбнака има проблеми. Също така той включва и доста точки, които повлияват функцията на вътрешните органи. Също така и за подобряване на общия имунитет на организма отговаря този канал. Сега ще ви покажа една техника, която се използва в лумбалния дял на гръбначния стълб, къде са разположени бъбреците. Обикновено това място трябва да се поддържа топло, именно защото бъбреците са много чувствителни на студ и всъщност трябва да се загрява тази зона много добре, особено през зимните месеци. След което се поставят ръцете отгоре, за да проникне топлината по-надълбоко.